какво да направя, какъв майндсет трябва да имам, трябва ли да взимам ледени душове, трябва ли това, трябва ли онова. Трябва ти да спреш да гледаш някакви тъпи мотивационни клипчета, защото постоянно ми излизат и на мене някакви направо си изтрият TikTok, а всеки втори стана мотиватор. Знаеш какво ти трябва? Трябва ти бизнес, да се занимаваш с нещо, каквото и да е, и да виждаш резултати, да имаш клиенти, да правиш продажби и да изкарваш пари. И когато почнеш да изкарваш пари от каквото и да е, дали ще е AI момичета както аз или нещо друго, каквото и да е, тогава имаш безкрайна енергия, тогава всичко ти се прави, всичко ти върви, направо си като енергийна бомба, разбираш ли? Това ти трябва. Трябва ти малко кешфлоу, малко пари да ти почнат да ти влизат и ще спреш да гледаш някакви пустоти и да си губиш времето. Аз лично като ги гледам тия клипчета ми става супер смешно и не знам. Гледам имат 5-6 хиляди харесвания, явно ги взимат и на сериозно. Не знам хора. Нищо друго не е важно, освен да имаш резултати. Какъвто и душ да взимаш, както и да бягаш, каквото и да ядеш, ако нямаш резултати и не вариш кинти, няма как да имаш мотивация.